следващата ни тема, която е алхимия на ритъма за ритъмализациите. Мартин Иванов, един от тези българи, които са натрупали ценен опит навън, за да се посветят на нещо значимо друго. Той е композитор, диригент и професионалист, който прекара 15 години в САЩ и Канада, завършва престижните Berklee College of Music Boston, с композиция и аранжиране, University of Memphis и University of Massachusetts, магистърски степен по изкуството и композиция, Софийския университет с магистърство по управление. През годините от 2001 до 2004 година Мартин Иванов преподава композиция, хармония и аранжиране в University of Memphis и University of Massachusetts. След завършването си в нашата държава, той основава Института на съвременно изкуство и терапия Ривера с основа към мотивация да използва творческите си знания, както за терапевтични практики, така и за създаването и развитието на социални проекти. И сега да оставаме в лице. Добър ден на всички! Този път малко ще променим ракурса и ще се насочим на тази посока към мен и към това, което се случва на стената. Много добър ден на всички! Много ми е приятно и радостно да ви видя. Всеки път, когато посещавам Пловдив, изпитам същата емоция. Огладняхте ли вече? Гладни ли сте? Много чудно, обаче, когато физически огладнем, знаем къде е пътя до хладилника, нали? А когато душевно огладнем, къде е пътя? Аз съм забъркал за вас една хубава гозба по алхимичен начин. Днес ще ви нахрана с ритъм. Надявам се да бъде питателен и да ви бъде така достатъчно, за да поемете останалата част от деня, да останете много информация и хубави лекции. Алхимия на ритъма. Това е книгата, която ще представям днес. За мен днес и винаги, когато представям книгата, е много емоционален ден, защото чакам този ден от 16 години. Може би ще попитате защо точно 16. Защото тогава за първи път в главата ми се роди идеята за тази книга. Разбира се, тогава няма представа, че се казва по този начин. Няма представа, че ще извървя един дълъг път и процеса на това пътешествие аз ще премина през много проблеми, приключения. Накрая в този целият цикъл ще открия себе си. И така, ето ме пред вас, готов да ви покажа моето изкуство, което всъщност не е мое, но е ваше изкуство. Изкуството на всички нас. И понеже тази презентация не е обявена като чисто лектор, но тя е така наречената интерактивна презентация, т.е. вие, хората, които сте тук да слушате, в тази презентация ще имате възможност да взимате участие. Затова ще ви помоля да ми помогнете и просто да се отпуснете. Доставяте всички неща, които ви притесняват, като чарки, може да оставите на земята. Отпуснете се, чувствайте се безопасно, спокойно и ще ви помоля, ако обичате да се изключите. Изключите от вашите идеи за преценки, за анализи, на всичко това, което ще достигне като информация към вас. Просто бъдете ни хора, които информацията преминава през тях. После 91 час отново може да се върнем в първата точка и да бъдем в нашия свят такъв, какъвто е. И така, ще ви помоля да запазим тишина, доколкото е възможно. Аз сега ще слеза и при звук, който идва от моята страна на този инструмент, трябва дълбоко да поемете въздух. И при втория звук да издишате. И след това аз ще ви давам указания. Насочете също така погледа си към страната, доколкото е възможно, защото там ще се случва нещо, което ние трябва да изучим. Вашата задача е да гледате мене, да гледате стената и да спазвате указанията ми. Значи, готови ли сте при първия звук, дишане навътре, при втория звук, издишане. Готови ли сте? И издишаме.
ръце напред. Плавно двете ръце напред. Дишането продължава. Сега следните звуци. Като строителен часовник. Преминава пляскане. Продължаваме. Поставете ръцете на колената и към екрана. Нека да се опитаме да звучим.
дишаме с един ритъм. Всичко, което се случва в нашия живот, конкретно с дишането по ритъм. Ритъм по ритъм. Само, че аз днес по-скоро съм пробвам да говоря за моите лекции, следва персонално да отговоря на вас. И смятам, че с моята лекция ще мога да отговоря на вашия въпрос. Ще отговорите? Така, благодаря много за този въпрос. Мисля, че беше добро начало. Алхимия на ритъма. Алхимията е процес, който се занимава с наблюдаването и изследването на природата. Природата по нейната дълбока същност и цикличност от действие и покой. Или ритъм. Алхимия на ритъм. За алхимията за това има възможност да помогнем повече. Нека сега се почиваме по ритъм. Ако има един универсален език, на който всичките ние може да се разбираме, без предварителна подготовка, без знание, дори да сме от различна националност, това е езика на ритъм. Защо ли? Защото всичко вибира, всичко се движи, всичко трепти, всичко е ритъм. И този ритъм влияе на нашата психика, физика. 24 часа ритъм на делимощта, така наречен циркаден ритъм. Ритъмът на приливите и отливите. Ритъмът на смяната на сезоните. Ритъмът на месеца. Начинът, по който говорим, по който дишим, по който топти нашето сърце, по който вървим, е ритъм. Начинът, по който обичаме, начинът, по който се смеем, по който комуникираме с нашите приятели и колеги, по който се реят нашите мечти в пространството е ритъм. 9 месеци в утробите на майките си ние сме били подложени на постоянния стабилен ритъм на нейното сърце. Ритъмът е закодиран от нас. Ние сме ритъм. Но може би аз не ви казвам нищо ново. Всичко това вече го знаете. Това не е моята цел. Моята цел е да давам възможност на хората да си спомнят за нещо, което често забравяме. Това е целта на тази книга, която презентирам днес тук пред вас. Спомням си думите на бившия президент на Чехия Вацлав Хавел, който беше казал, че при всички положения ние, съвременниците, може би знаем повече за Вселената, отколкото нашите предшественици и прадеди, но те със сигурност знали нещо по-значимо. И кое ли е това по-значимо нещо? Дали не е свързано с ритъма, с вибрациите? Днешните квантови физици смятат, че ние живеем в една колографска вселена и всичко по нас е една вибрационна супа от вълни с различна дължина. Интересно, но същото нещо са помислили и древните египетски алхимици, индиански шамани, древногръцки философи. Във всяко едно творение е заложено вибрацията. Не е само това. От дълбока древност, още древните атланти са открили и лечебните свойства на вибрацията. Тези знания се предават в ръцете и умовете на велики хора, като Питагор, Орфей, Платон, които са били подлагани на тези магически вибрации в залите на Голямата пирамида. И постепенно това знание изчезва в мъглите на времето, за да се появи с пълна сила отново през миналия ден. Аз имам възможността да се докосна до тези идеи и да давам възможност на хората да се спомнят чрез изразни средства на ритъма и ударните инструменти. През годините успях да проведат хиляди събития, които имаха обществено, социален, образователен, корпоративен, терапевтичен характер. И въпреки, че в тези събития участваха безбройно много хора, които бяха различни по техния социален, образователен, възрастов статус, всички тези приличаха по едно. Че в края на тези ритъм сесии усмивките озаряваха техните лица. Но въпреки всичко, съществува една огромна група от хора, с които се срещам всеки един ден. И на тези групи хора аз посветих голяма част от моите програми и лекции.
Това е групата от хора, които загадат пространството. Аз нямам чувство за ритъм. Само по себе си това твърдение е парадоксално. Защото ако ние нямаме чувство за ритъм, ние не можем да дишаме в ритъм, колега. Ние не можем да вървим в ритъм. Нашето сърце не може да търти в ритъм. И нашите това ще се разпаднат на секунда, защото милиардите клетки, които създават жизненно важните операции в нашия организъм, те топтят в един симфоничен ритъм. Аз нямам чувство за ритъм. Къде ли си крие това твърдение? Назад, във времето, когато сме още искрени, чисти към света, деца, готови да възприемаме всичко, което ни се понесе. И тогава излизаме на слова първият полифай, посочват се с пръст, нямам предвид точно нас. Казвам, ти нямаш чувство за ритъм. И ние приемаме тази истина. Почваме да си я храним, да си отглеждаме. Не само това, тя става част от нас. И ние заспиваме един сън и се будем като кошмар всеки път, когато трябва да проявим нашия ритъм. Няма да живем такъв контекст. Музикален, личен, професионален, финансов, икономически, политически. И тогава възниква страха. Страха от това да не се изложим. Да не би някой да ни посочи с пръст. Хванахте. Ти сгреши. Да ви коншия да ви каже нещо. Страхът, който отново има корени назад в детството. Спомняте ли си момента, когато ни храните с лъжички? Това за баба, това за татко, това за мама. Ако не знаеш, даваш този турбулан да те приведе. С страха за турбулан ние прекрачваме праговете на детските градини, на училищата, на висшите учебни заведения, където други хора, които се страхуват от турбулан на друго ниво, ни учат назидателно с пръст, че грешката е нещо фатално, нещо лошо, което трябва да се срамуваме. Нали, ако не грешим, ние не можем да се развиваме. Уди Алън беше казал, че грешката е портал към новите неща. Ако не грешим, значи им опитваме. Великият Сократ смята, че ние всички разполагаме съзнанието, което ни е необходимо. То лежи заспало в нас. Истински учител е този, който може да те накара да се събудиш и да събудиш това познание, което е в нас. Великият Микеланджело вижда неговите изящни скулптури в другите каменни блокове. Нещо се префекта с микрофона мен. Виждал неговите скулптури в другите каменни сгради, другите каменни блокове. Той просто е смятал, че трябва да се махнат между нужните частички и прахчета. Изящната гениална скулптура е там. Ние всички сме като тези груби каменни блокове. Излезе нашата истинна красота и всъщност в пространството е нужно да се разделим с тези ограничени, закодирани виждания и възприятия. Всъщност, това е една от основните теми в книгата, как да си спомним. Всички тези послания са около нас. Те се намират в цифри, артефакти, архитектурни паметници. Те са създадени от мъдрите и древните, ние само трябва да ги прочетем. Една друга линия, която тече паралелно с книгата за спомнянето в книгата Алхимия на ритъма, е въпросът за щастието. Как изглежда то? Къде се намира? Защо е толкова трудно да го намеря? Според Бенджамин Франклин, щастието се намира не в предметите, които ни заобикалят, а вътре в самите нас. На същото нещо учат всички древни философски и духовни учения. Пътят към щастието се намира вътре в нас. Ако сега аз попитам някой от вас, защо се намира тук в тази зала? Аз ще получа някакъв отговор. Ако на този отговор, защо? И пак получа отговор. И така направим велико от въпроси и отговори, ще стигнем до простения отговор. Защото искам да бъда щастлив. Аз вярвам, че ние всички бихме искали да бъдем щастливи. Всички в тази зала бихме искали да бъдем щастливи. Или има ли някой, който иска да бъде щастливи? Това ли посочи? Композиторът разполага с неговата партитура, на която чрез езика на музиката и нотите иска да направи неговата композиция. Художникът разполага с неговото платно, на което може
да извадя неговата картина. Танцорът, актьорът, изходят с тяхната сцена, на която да покажат майсторството си. Ние всички хората разполагаме с нашия живот. Това е нашата партитура, това е нашето платно, в което ние искаме да изпишеме композицията щастие. Позволете ми да прочета един малък отказ от книгата, който има отношение към това, което говоря. Ритъмът на сърцето ни и нашите действия извисяват в пространството мелодията на индивидуалния ни вътрешен глас, който се опитва да се преплете в хармония с другите заобикалящи ни гласове. Ние сме в постоянно творческо търсене и стремеж да напишем композицията щастие. В създаването на тази творба неумолимо търсим вдъхновение извън нас, но нашата партитура често остава празна. Това е, защото пренебрегваме истинското вдъхновение, което се намира в самите нас. За да го достигнем, е необходимо да възстановим разрушените мостове с корните на нашата истинска природа – ритъм. И когато влезем в интимен танц с вибрациите, които дирижират нашето съществуване, и усетим истински аромата на всяко едно трептение, което изгражда цветовете на нашите емоции, тогава съзидателната сила на композиторът на щастие ще дойде. Да, аз съм убеден, че за да познаем щастието, ние трябва да знаем как вибрира то. Ние трябва да влезем в този интимен танц с вибрациите и усетим аромата на всички тези емоции. Как вибира страха, омразата, гнева, за да може да ги отблъскваме. Как вибира радостта, щастието, любовта, вибрации, за да може да ги привличаме. Достатъчно ли да кажем на човек мисли позитивно? Естествено, че толкова да мислим позитивно, толкова негативно, но понякога да кажеш на човек мисли позитивно, естествено да кажеш на човек, който се дави навътре в морето. Не се притеснява просто тук към брега. Как вибират позитивните, негативните, балансираните емоции. Напоследък става все модерно да се говори за новия вибрационен преход, през който преминава нашата планета. Да, това се случва. Ако тя да вибрира за 4 Hz, нивото на вибрации се повиши. Естествено, ние като членове на тази планета също трябва да променим вибрациите си. Но как да се синхронизираме с новите вибрации, ако не познаваме старите? Как може да пишем, ако не знаем други? Именно това съм се опитал да направя в книгата Алхимия на ритъма, да изведа една вибрационна азбука, която да ни дава възможност да трансформираме нашите емоции, нашите енергии в позитивни. И когато става въпрос за трансформация, няма начин да не стигнем до идеята за алхимия. Много често, когато кажем думата алхимия, си спомняме тези беловласи старчета, които са застанали зад колби с хаща цветна тежност, шарлатани, които се опитват да превърнат неблагородните метали в благородни. Но дали това наистина е така? Дали зад завесата на физическата алхимия се крие нещо по-значимо? От дълбока крайност, златото е символизирало чистотата, благородството, учението, знанието, духовното изразяване. И наистина, зад идеята за физическата алхимия се крие изкуството на менталната алхимия. Трансформирането, трансмутацията на негативните, отрицателните енергии, състояния, емоции в позитивни. Достигането на духовното усъвършенстване. И докато някои от елементите на физическата алхимия са ни познати, също така някакви процеси, като втечняване, замразяване, изпаряване, загниване. Какви са елементите от менталната Менделеева таблица? И на какви ментални термични обработки е нужно да ги приложим? С това съм се занимавал в книгата, създавайки една матрица, която се нарича виртуален интерактивен модел, който включва всички тези елементи, начин на тяхното настройване и процеси, начинът, по който ние можем да настроим нашата ментална струна. Говорейки за ментална струна, се срещам за един пример, който свързва с един музикант, който иска да настрои цигулката си.
на определен тон, иска да настрои неговата струна. Той принципно знае, че съответната струна трябва да вибрира на 440 Hz, да кажем. Но познанията му на този процес се намират в неговото съзнание и в неговата глава. Когато той настройва звуката си, той не мисли технически, че трябва да вибрира на толкова херцове. Той просто го знае. Ако иска съответният тон да звучи по-високо, той натяга. Ако иска да звучи по-ниско, той отпуска. Абсолютно също нещо се случва с нашите ментални струни, с нашите емоции, настройването. Може би се чуете къде се крие всъщност и къде е заложено познанието за тези неща. Аз обикновено отговарям по този начин. Много често не си даваме сметка, но голяма част от нашите проблеми, било то лични, професионални, обществени, са свързани с нарушен ритъм. И тук излиза въпроса, какво тогава е правилният ритъм? Ако всички ние, хората, животните, растенията, птици, сме част от един вселенски симфоничен оркестър и свираме композицията щастие или живот, всеки един от нас има музикална партия, която се опитва да свири в съзвучие с другите. Тази композиция има и композитор. Този композитор, в зависимост от нашите вярвания и убеждения, може да бъде някаква енергия, някаква сила или Господ. Има и трети фактор. Посредника между композитора и оркестъра. Този фактор всъщност е диригент, който е запознат с цялата космическа партитура в живота. Той знае за динамиката, за темпото, за техниката на инструментите, за ритъма, за мелодията, за хармонията, за формата на композицията. Той знае за комуникационните точки. Той знае за моментите на напрежение и отпускане. Ако ние музикантите в този вселенски оркестър се загубим тази композиция, загубим ритъма, как може да се върне в нея? Най-лесният начин е отново да погледнем към диригента и той да ни върне в вселенската партитура. Кой е този диригент е въпрос? Няма да чакаме отговора. Този диригент е природата. И сега имаме 15 минути още. Нека да ви дам няколко примера, за да не бъде съвсем голосувано, защото говоря за ментални тонове, за тяхното трансформиране. Искам да ви дам няколко примера за такива ментални тонове елементи, които са част от книгата. И първо трябва да ви обясня как аз възприемам ритма, като едно триединство от три фактора. Темпо, динамика и темпа. Всяко едно от тези три единства се дели на още три единства. Темпото може да бъде бавно, умерено и бързо. Не чувам. Това е друго. Динамиката може да бъде тихо, умерено и силно. Тембърът може да бъде нисък, среден и висок. Ако комбинираме всички тези 3 по 3 единства, колко възможни комбинации формули ще получим? 3 по 3. 27. Добре. 27 е интересно. 27 защото е близко до това, колко покриваме в нашата азбука в английската. Общо, това е вибрационната азбука, която аз предлагам в моята книга. Сега бих искал да ви покажа един от елементите и да направим малко интерактивно нещата. Ще ви дам. Този елемент ще звучи по следния начин. Ще бъде нисък звук, бързо и силно. Ще ви моля да го изсвират това нещо, да си представяте асоциация с каква емоция бихме го свързали това нещо. Бързо, ниско и силно. Някой има представа за емоция? Ярост, гняв, чуй там. Така, ако не е трудно да определим това нещо, нека да се обърнем към диригента, да го имаме
Стълбче номер 2. Принципно това нещо има звук, но може би ще бъде познато. Това, което искам да дебатирам, че тези модели се срещат в макрокосмическо ниво и в микрокосмическо ниво. Всички тези модели може да ги видим в начина, по който върви, по който говорим. По който сега заговорим на теб. Но всъщност тази провокация се съдържа всичките тези характеристики. Ниско, бързо, силно. Ако така аз комуникирам с вас, ще мога да получа същото отношение или мило отношение или същото отношение ще получа. Да. Добре, може да няма много време, нека да ви покажа и друг модел. Един модел, който всъщност е бавно темпо, среден звук и тишина. И по-тихо. Тихо сега. Каква емоция? Спокойствие. Нека да видим. Всъщност, какво ще каже диригента? Окей, може ли да задаваш лицата през това време? Тук сега, докато обяснявам още един пример, който искам да ви дам, Самуил ще ви даде по едно яйце, което винаги казвам, че не е все за вас. Искам да бъде подарък, но ще трябва да ги върнете, защото друг не направи същото нещо. Ако може по-открито на там, например. Да. До където стигнат, аз нямам за всичките, но където стигнат. Така, нека да продължаваме децата, аз ви говоря за третия пример, който искам да ви дам. Третия пример е висок тембър, висок звук, тиха динамика и бързо темпо. Значи, високо, бързо и тихо. Чакай да ще го направя за вас. Нека всички да се синхронизираме с този звук. Какво е според вас емоцията? Как? Не чувам. Бързо, бавно и тихо. Нека да видим тъпата. Този звук може да го чуем в горския поток. Представете си, когато приятели са подобрени в този поток, когато връзките обливат естествено. Добре, нека сега да продължим да се синхронизираме с този звук. Който няма яйце да постави дясната си ръка на дясното коляно. А всички други, дясната ръка се движи, лявата ръка на коляното. Детето отива надолу, тихичко. Сега гледаме темпото нагоре. И отново синхронизираме. Аз подбирам цифричките на всяка цифра по 2 удара. 1, 2, 3, 4. Който няма яйце, с задната ръка прави тези други програми. Лявата ръка на голямото. Сега, нека дясната ръка да продължава да се движи и да се спреме да излезе за нея. Тя се движи като ръката на часовника и така.
но ние не мислим за нея. Нека да се включиме вниманието си от цялата ръка. Сега аз правям цикли и искам удар с цялата ръка на числото 4. Момент. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Нека да починем с крак. 2, 3, 2, 3. Много бързо. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, Ако искате да разберете повече как всъщност се случва трансформацията от една емоция в друга, бих ви отговорил, но ще оставя да си купите книгата, да имате желание. Аз се намирам днес тук, който има желание, може да получи с автограф от мене. Утре имам истинска рекъм сесия, терапевтична сесия в хотел Ленко, оставени са 5 места. Ако иска някой да участва от 6 часа вечерта, може да се запише при мен, справедливо записване. Също така, аз съм сега по анонсите. Утре в 3 часа, ако гледате предаването големите загадки, може да ме гледате там. И там ще говоря също за вибрациите, за това, което днес говорих. И така, аз съм убеден, че всички вие сте виждали в края на лятото, началото на есента, тези прекрасни птичията, които се насочват на юг. Всички вие сте виждали тези уникални рибни пасажи, които плуват в
абсолютна синхронност и красота. Но аз съм убеден, че никога не сте виждали тези представители в техния път, този път, да се бият, да се будат, да се бият, да се наглобяват. Май тези музиканти там са по-добре запознати с космическата симфония. От сърце и душа пожелавам на всички вас да откриете полезния, позитивния за вас, за семейството ви, за приятелите ви ритъм. Бъдете здрави! Благодаря ви!